Здравейте, приятели! Това е моя сервер за клипчета. В интернет да ги слагам. Днес ще ви покажа как да си направите ходилник. Само това. Така. Значи трябва ви някакъв материал, някакво купче. Трябва ви разпределител. Копче и нещо каквото си искате. Например, Примерно ще взема иде кофа с вода и кофа с сла... Не. Аре ще взема... Така... И оцелот. Не. Щете само да се намеря някакъв материал, който да използвам. Добре, ще бъде храна, хляб. И риба, например. Така. Изчакайте само. Така. Така. Ако видим назад, мога да ви покажа, че аз съм се направил злато тук. Така, ама не, извинете. Така, после слагате червения камък отгоре, натискате ето тук отгоре, ето на това, натискате и ето става, защото иначе ако натиснете върху разпределителя и той ще се пусне върху разпределителя, ако натиснете. Така, сега да го построя. Ано си измислил усъвършенствена форма на това, аз гледал съм го от интернет. И сега просто да има още едно допълнение към клипчетата за хладилник. Ще направя и аз едно клипче. Така. Апа. Извинете, ви трябва от тук да го таковате. Аз е така ще го направя някакси като по-готин вид ще бъде. Ето в по-готин вид. Не. Влизате в нещо като стаечка, така. Ето тук не съм го правил, тук просто натискате копченцето и то се получава. Тук не съм правил нищо, никакви неща, така. Тук просто ще направим на такова. Не. Така, просто слагате ето тук копченце. Секунда, да направя още малко аксесуари. Така да го кажем. Защото ме кефи. Да си строя. Така, вие можете да си го построите както трябва, но задължително... Е, сега ще ви покажа другия мой хладилник. Задължително в каква форма трябва да е. Така, тук... Нали, сложили сте нещо. Например, риба и такова, така. Сложили се така. Опа, тъде е подвикновено. И секунда само и отзаде да го оправя. Отзаде също можете както искате да го направите. Стига да е така затворено. Можете отворено да го ставите. Аз ще го декорирам от отзаде също, като телевизор да запалича. Не, като телевизор, ама нищо. Ще направя и тя неща тук. Ще го декорирам така. Просто обичам да си декорирам неща и... И пея по някакси така усъвършенствани. Това не е усъвършенствано, а просто е декорирано. Но има и усъвършенствани. Например, аз сега се сетих. В момента не знам как се сетих. Можете да си направите двоен хладилник. Например, ето тук има едно бутонче и ето тук също отстрани има и друг. Ето така задължително трябва да ви е хладилника. В квадратче просто. И като го натиснете и виж, изкарва ви такова. После като го натиснете, аз съм сложил само пиле и такова. Говеждо пържено и пиле пържено. Не знам какво е точно. Сложа съм само тях и те се редуват.
Като натисна копченцето, просто трябва да ето така задължително. Малко по-тако. После трябва да ето така задължително, после си го декорирате както си искате, за да покрива... Ето, например... Ето, вижте, това да го покрива. Аз ще го направя като делматин, защото сега не ми се търси златото и трябва да го търси после да го оправям. Това ще го направя с различни цветове. Ето, все едно е декорирано. Така... И така трябва да ви задължително, после си пускате и ето ви такива неща. Няма да правя специалната форма, която аз си измислих, за да можете да си отваряте с ръчка и да си го пълните, вместо да чупите някакви парчета. Да, и така. И това беше за сега, след малко ще пусна клипчето.